Така, сега ще продължим с Steampunk Review-то, нали така? Да, продължаваме с Steampunk Review-то, което е представено от нашите партньори от Punto Art Bazaar и Gorgon. Аплодисменти! Айде! We'll be right back.
Благодаря много на всички и най-вече тук на Ани, която е виновника за това събитие, което се случва на сцената. И благодарение на нея се направи всичко това нещо. И ще има още по-интересни неща по-нататък. Организаторите говорят на края. Добре, вижте какви сме готови. После може да се снимате с нас и там, ако искате. А сега и шехте да после следващия готин панел за чудостранния художник на Мети, който е тук. Аплодисменти за Steampunk Revue-то. Аплодисменти за Пепи, който изработва почти всичко в тези костюми, както и много бижута и всяка други готини Steampunk неща. Да си върна микрофона.